правителството сигурно ме мрази. Училището ми е смъртен враг, но няма как. Без него щях да съм голям глупак. В чалга дискотеките не влизам. Въобще от къщи рядко аз излизам в тази криза. Хич не уважавам майките, които дават на своите дечица шоколад. Общителен съм, но и асоциален. Чувствителен съм, но и неморален. Рядко съм галантен, по-често арогантен. Това е, защото чувствам се специален. Гледам да се пазя от интриги, макар понякога да се въвличам в тях. Опитвам също и да пиша книги, но те по-скоро предизвикват смях. Сбъркали сте мястота, че може и това да ви предложим. Ех да не. Ако ви се слуша чалга или чичек, вие вероятно сте обикновен човек. Не ви завиждам, живота сигурно не ви е лек. Но ако сте добри и се държите прилично, ще посвирим акустично за вас. Пък ако не ви хареса, знайте, че пари не връщам аз. Мобилните си, моля, изключете. По време на концерта не звънете. Ако ви се пее, не мълчете. Ако ви е скучно, пък поспете. За мен е чест да ви представя Роси. Другата страна е Теодоси. Моят най-добър учител по китара. Представям ви Алис, тя обича да пее господин оден джаз. Надежда там пък Мони се нарича. Мой братовче е най-възрастен сред нас. Представям ви Данчо, той ще свири. И там букито на дайре. Останалите тук там са се скрили, но от тъмното помагат ни добре. Добре дошли отново тази вечер, приятно ми е, аз съм Николай. Каквото да става, знаете, влезнали сте вече, така че ще ни слушате до край. Умея аз да свиря на китара, на акустична, електрическа и бас. Владея малко барабаните, малко пея и в банята. Сега ще ви попея и на вас. Дано да ви хареса моя глас. Концертът трае днес около час.
така че забавляйте се сам.